Добър вечер! Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе гласа ви. Вашите въпроси вече са тук и на тях тази вечер ще отговарят вицепремиера Томислав Дончев. Добър вечер! Здравейте! Министъра на икономиката Лъчезар Борисов. Здравейте. Добър вечер! Министъра на труда и социалната политика Деница Сачева. Добър вечер и на вас! Добър вечер! Сега е време да започваме. В хода на нашия разговор ще видим три допитвания на Alpha Research, направени специално за изданието на предаването ни тази вечер. Първото измерва настроенията на въпроса в настоящата ситуация, кои професии се нуждаят приоритетно от държавна финансова подкрепа. Участвалите в това допитване са давали до три отговора. Мисля, че можем да кажем безапелационно, на първо място са лекарите и медицинския персонал, следвани от родителите, които имат деца до 14 години, учители, полицаи, работещи в ресторанти, кафенета и барове. Нека да видим и следващата част от графиката. Артистите, музикантите и културните дейци, хотелиерството, заетите в хотелиерството, държавната, общинската администрация събират най-нисък процент одобрение. Господин вицепремиер, всички хора се питат, защо в такава сложна ситуация си увеличихте заплатите на администрацията, на депутатите, точно сега, когато толкова много хора мислят, че със сигурност ще останат без работа? Ще отговоря на въпроса, но с оговорката, че хората винаги са прави към тези категории персонал, аз бих добавил категорично социалните работници, защото това също е система, която е под огромен натиск. Те всеки дневно се срещат с много хора, едва ли някой би успорил, че точно в момента, освен от медицински, има нужда и от социални мерки. По темата заплати ще си позволя да нюансирам въпроса ви. Най-рязко увеличение на заплатите ще има по отношение на лекари, на изобщо на медицински персонал. Освен тези, които са на първа линия, получават по 1000 лева допълнително. За сметка на бюджет 2021 година, знаете, всеки лекар ще получава 600 лева допълнително, всяка медицинска сестра 300 лева, всеки санитар 150 лева допълнително месечно. 36 администрации са получили увеличение на заплатите още от тази година, но тук категорично от 36 типа администрации, различни агенции, но уточнявам, че всички те са служители, които са на първа линия, са сред хората, не стоят на бюрата си или не обслужват хората на гишет. Едва ли някой би успорил, че точно в тази ситуация този персонал трябва да се стимулира допълнително, хората да бъдат мотивирани. Ние имаме проблем, не само в болниците има проблем с недостига на медицински персонал. Имаме огромен проблем в службите РЗИ, където няма достатъчно хора, които непрекъснато са подложени на риск. Вече споменах за проблема с социалните работници. Подобна е ситуацията с учителите. Учителите, макар че в режим на онлайн обучение рисковете са много по-малко, когато са в клас, е един от най-уязвимите. Нека да ви припомня колко заболели за нещастие починали учители. Така е, но господин министър, един човек, който казва, че кандидатствал в края на май месец и трябва да получи проверка и плащане по тази информационна система за управление и плащане на европари. Той казва, че там е абсолютно мудна администрацията. Това го виждаме и на много места в други въпроси. Хора, които казват, че звънят в Българската банка за развитие, за да искат информация, оттам им дигат рамене, образно казано, им казват, ми не знам. Искам да кажа, заслужават ли тези хора в този момент това повишение на заплатите на фона на частния сектор, където нещата изглеждат пред колапс? Много точен въпрос. Ние трябва да намерим отговора макроекономически. Макроекономически отговор сочи, че в момента брутният вътрешен продукт в България се движи от потреблението. И то нараства с над 9% в реално изражение. И това е отговора на правителството към частния сектор. Заплатите в частния сектор растат с над 9%. Това е отговора за хората за първа линия, които са. Така че ние отговаряме на тези очаквания. Когато има бизнес. Да, и бизнесът в момента повишава заплатите с над 9% на годишна база. Така че ние отговаряме на тези очаквания, отговаряме на хората на първа линия, защото те са ни най-важните, и от тук нататък ние показваме в макроекономически план, че това е един от факторите, който допринася България да бъде на първа линия на фона на други европейски страни. Така че това са нашите политики, това са нашите очаквания.
визирайки Българска банка за развитие, визирайки и други въпроси, свързани с оперативна програма иновации и конкурентоспособност, аз бих казал, че заедно с колежката Сачева, заедно сме инвестирали над 1 милиард лева в българската икономика и сме подпомогли този сектор и включително и очакването за растеж на заплатите. Само ще си позволя да допълня. Кратко, аз мога да вляза и в детайли. Увеличени са заплатите на тези категории персонал. Те не всички са администрация, пак повтарям, които са пряко свързани с борбата с пандемията. Те са приоритет. Тук изключения правят заплати на учителите. Това е част от програмата на това правителство. И в рамките на мандата, фактически, заплатите на учителите ще бъдат удвоени. Това е част от програмата. Министър Сачева, от една страна хората питат за този дисбаланс между хората в държавния сектор, при които нещата изглеждат сигурни, и тези, които са в частния сектор. А от трета страна има и хора, които са безработни. Не защото не искат да работят, а просто живеят в малки градове и села. Или трябва да работят в сив сектор, или няма какво да правят. Какво казва държавата на тези хора, министър Сачева? Първо бих искала да взема отношение по въпроса, който обсъждаме, свързан с възнагражденията. Всъщност хората очакват в момента сигурност именно от държавата. Ако трябва да дам един конкретен пример, например в агенцията по заетостта работят около 2200 служители и те допреди кризата са работили среднодневно, да кажем, с около 1000-1500 максимум заявки. В момента натиска върху тях е над 10 000, защото всички мерки, които изпълняваме в момента, са свързани с минават през бюрата по труда. 60/40, 80/20, новата мярка за 24 лева, която е всъщност 80/0, защото е 80% от минималната работна заплата, заето за теб и така нататък. Ние имаме свръх очаквания в момента от хората, които са на първа линия в държавната администрация. И всъщност те в момента са натоварени толкова, колкото вероятно не са били натоварвани през последните поне 10 години. А повишават ли се някакси изискванията също към тях да бъдат по-гъвкави, да отговарят в срок? Много са оплакванията на хората, че всичко става страшно бавно. Със сигурност, що се отнася до мерките, които се изпълняват от Министерство на труда и социалната политика, мога да кажа, че ние се стремим да няма почти никакво забавене. Не случайно беше споменато вече и от колегата Борисов. Инвестирани са специално по мярката 60/40, вече 565 милиона лева се намират в българския бизнес. Могат, разбира се, да цитирам и други числа, но няма нужда. Това, което е важно да отбележим, че безработицата, за разлика от безработицата в други държави, у нас безработицата е едноцифрено число. Тя е под 7% в момента, 6,9%, и през целия период на кризата не само хора губиха работа, но поне 183 000 души също така намериха работа. Аз искам да насърча всички хора, които са безработни, дори да не получават обезщетение, да нямат право на обезщетение, да намерят време, електронно могат да се регистрират в бюрата по труда, защото в момента продължават заявки за търсене на работни места, независимо от това, че има затворени бизнеси, има пък други бизнеси, в които в момента се търсят хора. Така че регистрацията в бюрата по труда ще даде възможност до достъп до много повече информация и до услуги, които се извършват в бюрата по труда, които не са само финансови. Кой от ГЕРБ живее с 24 лева на ден? Кой от ГЕРБ? Кой от ГЕРБ? При условие, че имаме 100 000 членове, за нещастие сигурно много от тях. Крайна сметка, нали не живете с убеждението, че всеки, който е член на ГЕРБ, е на висша ръководна длъжност. Сред тях има всякакви хора, работещи, сигурно има и безработни, сигурно има и засегнати от ограничителните мерки. Загубихте ли безработните според вас в тази ситуация? В какъв смисъл да ги загубите? В смисъл, че това са хора, които вече не разчитат на помощ от държавата. Знаете ли, при дизайна или при изработването на която и да е мярка, дори не съм се сещал да си правим тънки политически сметки, кого губим и кого печелим. Целта на държавата е да стигне до максимално много хора, и тази помощ да бъде добре таргетирана, защото е лошо, когато някой има нужда от помощ и не е получил, но даже два пъти по-лошо е някой да няма право или да няма нужда от помощ, да се окаже, че е получил. Имаме такива случаи. Една от най-големите предизвикателства е кройката на мярката или дизайна, ако използваме чуждици, в стремежа тя да стигне до тези, които имат нужда от нея.
Още нека да припомним, че все пак беше увеличено обезщетението за безработица от 9 на 12 лева още през октомври месец и беше удължен срока, за който безработните могат да получават обезщетение от 4 на 7 месеца. И преди малко ви казах, че бюрата по труда непрекъснато се стараят и да предлагат и да намират работа на тези, които търсят. Ние сме с ясното съзнание, че със сигурност има хора, на които в момента не можем да помогнем бързо и адекватно и по начина, по който те очакват, но също така се върши и много работа по отношение именно на безработните и на намаляването на техния брой. Ето един казус, който идва току-що при нас. Безработен човек от 6 месеца, съпругата му от 9. Никой не е бил на борсата, детето им излиза в дистанционно обучение. Току-що съпругата му се връща от социалните служби и те не отговарят на условията за 610 лева. Така както прочетохте казуса, те би трябвало да отговарят, защото именно безработни, които нямат право на обезщетение, също са сред правоимащите. Може би има някакво допълнително изискване. Готова съм да проверя казуса и да съдействам на това семейство след предаването. Използвам тук възможността, министър Борисов, да попитам и вас. Има ли в крайна сметка на едно място... Влизаме в една търсачка в интернет и пишем мерки, корона криза, България, търсене и влизаме на едно място, където всеки със своя казус може да намери отговор. Отивате на coronavirus.bg, където е цялата информация, всички ваши колеги, когато сутрин обявяват данните за заболелите, за нещастия починалите, за оздравелите, ползват въпросния ресурс. Той беше пуснат на разположение на цялата общественост още пролетта на тази година. coronavirus.bg. Публичност, прозрачност, отговорност и солидарност. Това са 4 основни стъпки, на които ние стъпваме. Всичко това е публично. Ние като Министерство на икономиката го публикуваме на 2 седмици. Какво е направено и какво може да се направи. Развиваме политиката. Българска банка за развитие от тук нататък ще разшири своята дейност с нови мерки, с нова програма. Има одобрение от Европейската комисия. 1 милион лева за малки и средни, 2 милиона за големи предприятия. Разширяваме програмата. Пускаме, днеска обявихме резултатите за средни предприятия. 200 милиона ще стигнат до бизнеса. Обявихме и следващите ни мерки, така че всичко това е публично, прозрачно и се качва на 2 седмици на интернет страницата на Министерството на икономиката. Сега ще видим едно допитване, което показва разчитат ли хората на допълнителна финансова помощ от държавата в сегашната ситуация. Нека да видим какво казват те и след това продължаваме с отговорите. Имам нужда и разчитам 13%. 45,1% от участвалите в това допитване казват, че имат нужда, но не разчитам да получат помощ. И близо 42% казват, че нямат нужда. Този резултат сам по себе си ни се стори изключително интересен. Вероятно са различни причините за това почти толкова хора, колкото смятат, че им трябва помощ, но няма да я получат. И тези, които мислят, че няма защо да я очакват. Един въпрос събира много очаквания на хората. Това е въпросът, свързан с мораториума за плащане на данъци, осигуровки, вноските по кредити. Господин вицепремиер, има ли готовност за ново отсрочване и мораториум? Аз сигурно е добре да се опитам да изглеждам любезен и също време окуражаващ, но най-важно е да бъда искрен. Отговорът е не. На първо място България вече е член на Банковия съюз. Позицията на Европейската централна банка е, че с подобни мерки, особено по отношение на отлагане на плащането на кредити, трябва да бъдем внимателни. Подобни мерки действаха в началото на тази година. Когато говорим за данъци, все пак трябва да бъдем по-внимателни, защото дори до момента, вече 15 минути обсъждаме какъв тип помощ държавата би могла да осигури за една или за друга група. А също време, нека да не забравяме, че тя държавата си няма собствени пари. Държавата оперира с парите, които е събрала от хората. Така че едното в някаква степен противоречи на другото. Не може ли... Една от най-добрите мерки икономически, това беше този мораториум, който приложихме заедно с банките партньори, с търговските банки, с БНБ. 9 милиарда лева бяха разсрочени.
От тук нататък ние можем да отговорим на очакванията на бизнеса с още нови процедури. Това е Българска банка за развитие и фонда на фондовете, които не само могат да гарантират около 80% от обезпечението към търговските банки, но могат и нашите клиенти, бизнесмените, да преструктурират своите кредити. Българска банка за развитие от тук нататък може да гарантира около 2 милиарда лева, фонда на фондовете около 800 милиона лева. Това са мерки, които работят от тук нататък и ние може да постигнем този ефект близък до този, който вие казахте, и това са нашите механизми, банката за развитие и фонда на фондовете. Близък до този, който казах, но хората настояват, ето тук даже имаме и въпроси, които са донесени в телевизията в пликове, написани на ръка, освен всичко в Инстаграм и Фейсбук. Да се спрат лихви, неустойки и предсрочна изискуемост за небанковите финансови институции. Ще си поделят ли финансовия сектор и държавата някаква отговорност, за да се намери решение на това? Съгласете се, че изглежда много странно. Пускате в неплатен отпуск, в същото време ти имаш кредит или имаш малка фирма, имаш кредит, нямаш никаква дейност. Как? Колкото и да искаш да си изряден да успееш, министър Сачева, как да стане това? Мерките, които се взимат, трябва да се има предвид, че от една страна се обезпечават от националния бюджет, от по-малка част от тях се обезпечават с европейски средства. Именно като министър на труда и социалната политика няма как от мен да очаквате да подкрепя изобщо да се спре плащането на осигуровки и на данъци, защото това означава да спрем изобщо плащането на социални помощи, да спрем плащането на пенсии, да спрем всичко. Ние сме взаимно свързани, така че няма как да спрем изобщо приходите в хазната и същевременно да очакваме от хазната да има непрекъснати плащания. Трябва да се намери разумния баланс в тези мерки, като искам да обърна внимание, че по мярката 60 на 40, както и 80 на 20, ние сме направили отсрочки, които продължават да са валидни. Хората, които кандидатстват, компаниите, които кандидатстват по тези мерки, не е нужно да са платили осигуровки и данъци. Трябва само да са ги декларирали, че ги дължат, и съответно само с декларация за тази дължимост те могат да получават подкрепата от държавата. В момента е така. Имаш един интересен нюанс във въпроса ви дали банковия сектор трябва да бъде солидарен. Аз не мога да говоря от името на банковия сектор, но в масовия случай, ако вие сте кредитор на една банка, тя има интерес заедно с вас да мине през тази криза и вие да си възстановите бизнеса и да продължите да си изплащате кредита, а не да ви вземе жилището, машината, малкия хотел или къща за гости, която сте построили. В масовия случай е така. И се надявам да бъде така. Обаче, въпреки всичко, ето министър Борисов, хората казват, има два казуса, които много си приличат. Единият човек, който току-що ни писа, има кафене и той фактически вече няма никакви служители. Той е останал сам да работи в него. Той може и да няма никакъв доход, обаче трябва да си плаща налозите. Имаше още един казус. Кандидатствахме за грант за справяне с последиците от COVID, но не бяхме одобрени, защото според комисията фирмата не е надежна, не отговаря на критериите, да го кажем така. Обаче сега трябва да платят авансово данък. Не може ли НАП да използва същите критерии, че тази фирма е затруднена в момента и не може да се справи с това? И защо казват хората и съвсем резонно звучи, значи като аз трябва да им дам пари, съм надежден, а като искам те да ми помогнат, ми казват, че не мога да събера точките. Малко по-рано докоснахме темата и с данъчната и осигурителна система. Аз считам, че имаме прекрасна данъчна система и ние сме лидер. Да, ако имаме бизнес, ако всеки си работи. Линия, защото привличаме инвестиции. По време на COVID-криза ние имаме огромен обем от инвестиции. Над 750 милиона привлечени инвестиции в България, които ще станат 1 милиард към края на годината, сертифицирани по закона за насърчаване на инвестициите. И чисто така статистически международната инвестиционна позиция на България показва, че за това правителство имаме 6 милиарда евро привлечени инвестиции, само 1 милиард за последната година. Връщам се към въпроса, който вие зададохте. Мислиме първо за малки. Това беше схемата за микро и малки предприятия. Няма неудовлетворено искане. Имаме разглеждане на 6000 компании, които отново ще бъдат преразгледани така, че помощта да стигне до всеки един от тях. А за кафенето, което вие казахте, ако въпросният бизнесмен или
бизнес е затворен, да. В момента административно, поради противоепидемичните мерки, ние разработваме нова процедура, която ще бъде много бърза. Включили сме Национална агенция за приходите и тя ще бъде наистина светкавична. Това го правим заедно с вице-премиера Дончев. Наистина ще имаме много бърза процедура да подпомогнем тези бизнеси. Тя ще бъде процент от оборота. Може ли малко повече детайли или все още не е изчистено до края? Повече нюанси ще има в рамките на тази седмица, ако по така известната схема... Ще става ли лесно и бързо? Нека да обясня. Ако по така наречената схема 3-10, която беше за микропредприятия, администрациите успяха да се справят с първите плащания за около 2 месеца, което подчертаваме около 3-4 пъти по-бързо от обичайния начин, по който работят. Все пак говорим за европейски пари. Тук стремежът е това да се случи за по-малко от месец. По тази причина се прави нещо, което до сега не е правено. Националната агенция за приходите да влезе в една нетипична роля, да има възможност да разплащаме фирмите. Това се прави не случайно, за да може да използваме цялата база данни, която има в НАП, да намалим броя на проверките, които се правят между различните институции. Буквално следващите дни ще има повече детайли. Ставките на подпомагане, както каза колегата, те ще бъдат процент от оборота. Заедно с допълнителната помощ, която се осигурява за хората, които са в неплатен отпуск, надявам се това да бъде помощ за бизнеса. Дали ще бъде достатъчно, едва ли държавата, дори в стремежа си да направи максималното, сигурен съм, че очакванията са повече. Кой подход е по-правилен според вас, господин Дончев? Ще ви помоля и тук отговора да бъде кратък. Да се дават обезщетения, да има възможно повече гъвкави мерки и да се дават обезщетения на хората или да им се опростят... да им се отложат плащания на данъци и вноски по кредити. Или и двете? Нетният ефект би могъл да бъде един и същ. Разликата е, че когато се изплаща помощ или подпомагане, там може да бъде много по-таргетиран. Както казах, може да се ориентираме съобразно нуждата, този, който е затворен, този, който е понесъл най-големи щети. Министър Сачева, видяхме в отговора на първия въпрос родителите на деца до 14 години, според огромен процент от хората, мисля, беше над 63%, трябва да получат също помощ. Много такива хора ни пишат. В момента нямам никакви доходи, освен 140 лева на месец като майка и детски. Съпругът ми няма работа, не е регистриран в бюрото по труда. Сега, моля ви, попитайте госпожа Сачева как да живея и да храня дете с 140 лева, също така да си плати изрядно сметките. Много ви моля, помогнете ми да разбера политиката на това правителство. Тези хора имат право поне по това, което изчетохте, но разбира се, всеки казус трябва да бъде разгледан конкретно и детайлно. Имат право първо на социално подпомагане и второ имат право на тази помощ, която в момента сме въвели, която за първи път се прави именно за тези деца, които ходят дистанционно на училище в момента. Стига децата да са под 14 годишна възраст, един от двамата родители може да получава 610 лева за съответния период от време, в който детето не ходи на училище. 610 лева е на месец. Към момента вече, само за 2 дни, откакто променихме подоходния критерий, имаме над 4600 заявки за тази помощ, така че съветвам това семейство да провери в страницата на Агенцията по социално подпомагане, да се свърже с най-близката служба за социално подпомагане и социален работник ще може да ги консултира конкретно на какво могат да разчитат. Има ли мерки за самонаети? Никой не говори за това, казват хората, които ни гледат. Защо? Защото е неудобно да се каже, че няма мерки ли? Не е неудобно да се каже, че няма мерки, защото мерки има. Тази помощ, която току-що, за която говорим, тя е и за самонаети. Тя е за хора, които са в неплатен отпуск, изчерпали своя платен отпуск, за хора, които са безработни, такива, които дори нямат право на обезщетение като безработни, и за самонаети, т.е. за всички варианти на родители. Мярка за самонаети също е и мярката за краткосрочна заетост, с която се отпуска 290 лева. Тя е през оперативна програма. С тази мярка се допълва мярката 60 на 40, така че за някои сектори тя става 80 на 20, но освен за сектора на туризма и на транспорта, тази мярка за краткосрочна заетост е специално и за самонаети. Да, съзнавам, че 290 лева не са особено голяма сума месечно, но с тази сума съответно самонаетите поне могат да поддържат своя осигурителен статус. Трябва да си даваме сметка, че
За самонаети имаше също така възможности през Българската банка за развитие, кредитите, които можеха да се отпускат в размер до 4500 лева. И вероятно, а другия въпрос тук е за тези кредити. Да. Да, вероятно ще има възможност и да продължи тази мярка. Кажете, тази господин, мярка ще продължи и ще бъде удължена. В момента внасям в Министерски съвет, може би на следващото или последващото заседание, да се удължи тази мярка. Към момента 95 милиона лева безлихвени кредити са стигнали до 22-23 хиляди физически лица, където могат да участват и самонетите. Тази мярка ще продължи, както ще продължи другата мярка, която е за бизнеса, която вече е удължена до средата на следващата година. Тоест, казваме категорично, че мярката безлихвени кредити от Българската банка за развитие ще продължи и от тук нататък. И през следващата година внасям такова решение на едно от следващите заседания на Министерски съвет. Един въпрос, който много трудно намира отговор, това е въпроса как може да подпомогне държавата свободните артисти. Някои от тях ни споделяха, че нещо, което ние всички знаем, освен, че те търпяха много щети заради затварянето на различни обекти, заради цялата ситуация, обичайно те в края на годината, през месец декември, също така имат много ангажименти. И сега всичко това отпада, защото нямаме право на такива събирания. Искам да ви попитам, има ли ясен и чист механизъм за свободните професии, за артистите, за хората на изкуството? Да. Специално за хората на изкуството трябва да уточня, че бюджетът на фонд култура тази година е увеличен с 22 милиона и 500 хиляди, като част от тези средства по различни схеми, които е организирало Министерство на културата, са постъпили в подобна категория, независими артисти. Дали те ще бъдат достатъчни, дали ще бъдат тъждествени на дохода, който те са получавали обичайно по коледните и новогодишните празници, едва ли. Но съм убеден, че ще бъдат в помощ. Обаче има един друг въпрос, който е интересно да коментираме. Свободните творци, хората на изкуството казват, че им е трудно да разберат как държавата ще им помогне. В същото време, да ви попитам, вярно ли е, че има фирма, която продуцира поп-фолк изпълнители и тя вече даже е одобрена по програма за помощ за средни предприятия. 100%. Прозрачност и равнопоставеност. Ние подпомагаме всеки, който е засегнат и отговаря на критериите. Това е съгласувано с Европейската комисия, съгласувани са ни мерките и в момента, говорейки за новите мерки, които визираме, ние трябва да достигнем до всеки един от секторите, който е засегнат. Излиза някакси така, че който има голяма компания, получава обезщетение, а който е сам по себе си художник или музикант, не може да получи също. Не съм така, обичайно по самите европейски правила, помощта е фокусирана към най-малките. По причина ограниченията за държавни помощи, които са заложени в самото европейско законодателство, големите, така или иначе, трудно са обект на подкрепа. Подкрепата в масовия случай е фокусирана върху най-малките. Министър Сачева, в какви срокове този път ще се получават обезщетенията? Казвам този път, защото със сигурно поне 50 и няколко описаните казуси, в които се говори за това как някакви огромни купища документи трябва да се предоставят и кандидатствали хората април, чак ноември са си взели обезщетенията. Кои обезщетения имате? И всички мерки, които са за подпомагане в тази ситуация. Що се отнася до мерките на Министерство на труда и социалната политика, категорично не може да има такива. Няма как да има някой кандидатствал април, получил нещо през ноември. Най-малкото, което е, аз вече ви казах, че доста сериозна инвестиция направена по мярката 60 на 40, 565 милиона. Сроковете са ясни, които са към момента на всичко, което се плаща. В повечето случаи говорим за максимум между 15 и 20 дни. Ако има някакво забавене, то е свързано с това, че вероятно е било необходимо, тъй като по 60 на 40 ние нямаме откази, почти нямаме откази. Напротив, в повечето случаи се връщат обратно определени документи, които не са направени както трябва, до момента, до който съответно досието не е напълно изрядно. Така че ако има някъде някакво забавене, специално по отношение на плащането към фирмите, то се дължи на тези изчиствания. Що се отнася до последните обезщетения за тези 24 лева, държа да кажа, че в момента от вчера насам може да се кандидатства за тези бизнеси, които бяха затворени от 28 октомври и съответно тези плащания, които са за месец ноември, ще бъдат извършени още до средата на декември.
В момента правим всичко възможно да може авансово да се кандидатства и за месец декември. Част от плащанията ще се постараем да ги направим преди нова година. Разбира се, друга част от плащанията няма как, ще трябва да останат за месец януари, но това е разбираемо, защото през декември хората си получават заплатата за ноември. Тук ще влезнат ли, например, извинявайте, че ви прекъсвам, но е важно, ще влезнат ли хората, които имат спортни зали, фитнеси, по-малки спортни зали? Да, те са влезли вече вътре. В заповедта са за икономическите дейности. Те са част от фирмите с икономически дейности, които могат да бъдат компенсирани по тази мярка. Тя, пак казвам, стана по-популярна като 24 лева на ден, но тя е 80 на 0, защото тук не се изисква участие на работодател. Разликата е, че през 60 на 40 се изисква участие на работодател. И то цели 40%. Да, но тогава се запазва целият доход на работника. А при тази схема ние имаме съответно ясното съзнание, че при положение, че бизнесът е затворен, няма откъде работодателя да доплати съответно разликата и затова тук е 80 на 0 от минималната работна заплата. Имате ли впечатление дали вече има интерес към тази мярка? Ще ви кажа защо ви питам. Много хора пишат за това, че е несправедливо спортните зали, където всъщност хората трябва да се грижат за здравето си, да не работят. А пък, например, ресторантите могат поне веднага да се трансформират, като направят доставка за вкъщи, даже има облекчение в данъка. Можете ли да кажете дали има интерес, защото вчера гледах репортаж в нашите новини, хората, не знам дали защото току-що го бяха научили, но още казваха от администрацията, които даваха интервю, че нямат никакви заявки. За два дни има около 400 заявки, но разбира се, разбираемо е, колкото повече се приближаваме към крайния срок, толкова повече нарастват заявките. Тази помощ е разчетена за 50 000 души, отделени са 50 милиона лева, така че вярвам, че ще може да достигне наистина до голям кръг хора. Същите тези сектори, за които говори министър Сачева, ще бъдат подпомогнати през Министерство на икономиката и мога да кажа, че дори по първите мерки, 3-10, която беше малка процедура, имаме над 300 компании от този тип, за който вие говорите, фитнеси, които са получили 3 милиона. Ние подпомогнахме тогава и ресторантьорския бранш и туризма, които получиха 23 милиона, а по новата процедура, която днеска обявихме финалистите, имаме 25 милиона за сектори туризъм и ресторантьорство. Така че ние мислиме за всеки един солидарно, който е засегнат. До този момент през мерките на Министерство на труда и социалната политика са подпомогнати вероятно над 6-700 хиляди души, ако сложим към това и помощите, които се дават за отопление, всичко, което се прави по линия на програмата Топъл обяд, по линия на даването на пакети с храни, така че ако трябва да се върна към проучването от началото, 45% казват, че имат нужда, но не вярват, че могат да бъдат подпомогнати, но вече една наистина не малка част от българските граждани реално са получили някакъв вид помощ, било то хранителни продукти, топъл обяд, патронажна грижа или пари под формата на обезщетение или възнаграждение. Защо прекратихте процедурата за малките предприятия? Цяла есен ни лъгахте, че ще получим помощ. Нищо не е прекратено, отложено е. Пренасочваме, защото сме за кога? Солидарни към засегнатите. Има няколко основни принципа в Европа и в България, които трябва да се спазват. Първият принцип е да помогнем на засегнатите, трябва да сме солидарни. На второ място, мисли първо за малкия и продължаваме напред. Това не е отложена процедура. С вице-премиера сме се договорили, че това ще бъдат процедури, които ще бъдат отворени в следващата година. Нищо не е прекратено. Господин вице-премиер, има тук и такъв въпрос, но и аз да ви попитам. Не изглежда ли всичко малко на принципа кампанийно и ето сега взимаме тук и отделихме тези пари, не сега затваряме тези бизнеси, взимаме парите от този бизнес, даваме ги на другите, защото им затворихме бизнеса. Има ли изобщо някаква по-дългосрочна визия в какъв ефект очакваме от всичко това? Естествено, че има дългосрочна визия, но първо ние трябва да си направим ясна иерархия на приоритетите. Ние не можем да забравяме всички цели и принципи. Коментирахме преди няколко минути с вас за заплатите на учителите, които са дългосрочни приоритети, но все пак на първо място в тази ситуация трябва да е справяне с кризата. С здравните, с социалните, с икономическите последици. Затова трябва да бъдем гъвкави. Ако някой може да ви каже, ние четем непрекъснато анализите на учени, на всички световни агенции, то дори там няма консенсус кога точно ще свърши пандемията. Оптимистите считат, че 2021 година човечеството ще успее да се справи с нея. Има виждания, че това ще случи 2022 година.
Намираме се в непозната, несигурна среда. В този смисъл трябва да бъдем гъвкави и помощта, да, трябва да е насочена към тези, които страдат най-много в момента. И да, това трябва да се случи заедно с това да не забравяме дългосрочните си приоритети. Това е трудно. Министър Сачева, има такъв въпрос, който беше зададен конкретно към вас. Спират се две мерки по програма Конкурентоспособност за малки и средни бизнеси заради тази криза. Причината за това е това, за което коментираме в последните минути. Парите трябва да се пренасочат, за да отидат за секторите, които сега търпят пълно затваряне. Само позволите да уточня, програмата Конкурентоспособност е при колегата Борисов и както той уточни, нищо не се спира. Нищо не се спира. Ами, да, тук хората питаха вас. Нищо не се спира. Нищо не се спира. Да, отлага точно се. Това. Щях да кажа, че колегата току-що обясни, че всъщност се отлага обявяването на тези процедури, но това ще се случи следващата година. Сега в момента, разбира се, имаме този приоритет да направим така, че бизнесите, които са затворени, по-бързо да могат да получат процент от оборот. А реално нямаме голям обем от затворени бизнеси. Нямаме локдаун. Имаме свобода на икономиката. Като изключиме в търговията моловете, всичко друго работи. Ресторантьорския бранш, разбира се, леко е така, или засегнате, но българската икономика работи. И ние виждаме компании, посещаваме компании, в които се вижда, че те дори не ползват никоя една от мерките, защото те са иновативни и работят. Българската промишленост работи. Тя е иновативна и се развива. Въпрос за малките бизнеси. Има много хора, които имат фирми с дейност от буквално 2-3 души. И те питат как... На каква помощ могат да се надяват те? Конкретният въпрос тук е на човек, който има малък център за здраве и красота, но в малък град, сега разбираемо, може би това не е толкова посещавано място, той си е съкратил другия служител и остава сам. Фактически бизнесът не е затворен, но обороти почти няма. Може да се възползва по някои от мерките, за които говорихме до този момент. Ако той конкретно няма вече служители, може да ползва тази мярка за краткосрочната заетост, където да кандидатства като самонайто лице. Трябва ли да, господин Дончев, да се направи някаква масирана информационна кампания, която да разяснява непрекъснато на хората какви са мерките и къде да намерят информация? Не смятате ли, че има някакво, как да кажа, много мерки, различни, имаше едни, сега се добавят нови и хората се загубват във всичко това. Може би има определен дефицит на информация, но аз коментирах преди малко сайта Коронавирус.бг, на сайтовете на съответните министерства има изключително точна информация. Моята препоръка към хората е да ползват първо източника на информация, а не информация рециклирана през друг човек или през консултант или през който е бил друг. В крайна сметка, голяма част, за щастие, от населението на България ползва ресурсите на интернет. 5-10 минути четене, самостоятелно запознаване, надявам се, повечето информация да не е насложена административен език, е по-добре, отколкото някой да ви преразкаже, както често се случва. А иначе, проблем с адекватното разбиране какво се случва има. Ние сме в условията на пандемия, безпрецедентна за живота на повечето хора без значение възрастта им и все още една голяма част от тях смятат, че подобен проблем няма, че вирусът е измислен. Да не коментираме всякакви конспиративни теории, свързани с това, кой го е създал, как го е пратил и какво следва от тук нататък. Още един въпрос, свързан с свободните професии. 2000 дисководещи и 6000 музиканта, обречени на глад от март месец, по избори не търсите, а сега ни забравихте. Аз първо не считам, въпреки че имаше ограничения по лета на тази година, всички тези категории персонал от шоу-бизнеса, според мен, спокойно са могли да работят цяло лято. Хайде да ни укрупняваме периода от март насам. Лятото, предвид намаляване на натиска на пандемията, мисля, че всички от тях са могли да работят. Сега няма да могат да, сега няма да могат да работят по-къс период от време. И? Ако аз съм музикант или човек, който се грижил за музиката в дадено място, утре като се събуда, къде да влезе, зависи, да проверя? Зависи каква категория въпросното лице е. Дали е свободна професия, дали е самонает или има трудов договор, примерно създадена дискотека, хотел или нещо друго. Стои ли на дневен ред въпроса за необлагаем минимум, за да могат хората да си плащат сметките? Говорим като временна мярка. Министър Сачева. Не сме обсъждали подобна тема. Но това, което знаете, че беше прието сега с последно с бюджета, то се отнася отново до семействата с деца. За тях ще има данъчни облекчения,
Така че семействата с едно дете могат да имат необлагаема сума от 4500 лева за едно дете, 9000 лева за две деца и 13500 лева, когато става въпрос за три повече деца. Така че по този начин, като се стурнира тази сума от дължимите за данъци, ще могат на практика всички семейства с деца да имат детски добавки. Министър Борисов, има един интересен въпрос, свързан с това частично затваряне, в което сме в момента. Ние имаме едни мерки, които вече от няколко месеца вървят. Има обаче, може би, съпътстващи бизнеси. Все пак всички са скачени съдове. Ние това го повтаряхме до припадък още по време на локдаун през пролетта. Хора, които са доставчици на храни, доставят основно храни за детски градини или за заведения. Обаче детските градини затвориха, заведенията са затворили, а този бизнес не подлежи на обезщетение. Считате ли, че сега в спешен порядък може да има преразглеждане на сферите и на бизнес, който по някакъв начин е останал извън вниманието на експертите и всъщност е в правото си да очаква също помощ? На първо място говорим само за 3 седмици. Тоест българската икономика не е затворена. Имаме само 3 седмици, в които имаме някакви административни мерки, където намерихме най-големия баланс с оперативния щаб между строгостта на противоепидемичните мерки и свободата на икономиката. Ние в момента, заедно с колегите от Министерството на труда и социалната политика, сме разписали всички сектори, които са административно засегнати и ще ги подпомогнем и през мерките на Министерството на труда и социалната политика и през мерките на Министерството на икономиката, което разработваме заедно с Национална агенция за приходи. Тези компании, за които вие споменахте, са такива, в които все пак се извършва дейност или вероятно има възможност да се извършва частична дейност. И те спокойно могат да кандидатстват по мярката 60 на 40 или 80 на 20, ако попадат в секторите, свързани с туризъм, ресторантьорство, хотелиерство и съответно транспорт. И все пак един принципен отговор във времена на криза, защото след пандемията, като последица имаме икономическа криза, държавата трябва да помогне на тези, които страдат най-силно, да съхрани заетостта. Боя се, че държавата не е в състояние да замести целия естествен стокооборот и паричен оборот на пазара. А и да не забравяме, нека да припомня, че държавата плаща обезщетения и помощи извън случаите, когато ги плаща с европейски пари, ги плаща от вашите данъци. Моите, всички, които ни гледат. Тук хората продължават да питат за обещаните безлихвени кредити, за да не повтаряме отново. Тук казахте ясно, че те няма да бъдат премахнати, ще продължи мярката безлихвени кредити през Българската банка за развитие. Може би не успяват хората и всичко да проследят. Имаме още едно допитване, което ще измери мнението на хората на въпроса как оценяват баланса в социалните мерки, предприети от държавата. Оказваната помощ е по-голяма от възможностите и се рискува финансовата стабилност. Смятат 17 на 100. Тоест, те мислят, че държавата помага извън възможностите си и има опасност да остане без пари. 31,3 на 100. Оказваната помощ отговаря на възможностите на държавата. Над половината, 51,6%, оказваната помощ е по-малко от възможностите на държавата. Хората и бизнесите няма да могат да се справят. Какво си спестява господин Дончев държавата? Държавата не си спестява нищо. С целия разполагаем ресурс се опитва да помогне на колкото може повече категории. Засегнати лица, говоря за хора, заети, бизнеси, всякакви други категории, които страдат от бизнеса, без това да поставя под въпрос финансовата стабилност. Впрочем, разпределението на отговорите в някаква степен отразява чувствителността към политическото говорене по темата. Защото сте чули политиците за нещастие, обичат понякога да се заиграват с кризата. Едното, помагайте още, имате възможност, нови мерки, част от разговора, който водим е такъв. Също време, само да припомня, не са малко политическите коментари, какво беше? Разоряваш бюджет, съсипваме държавата, обричаме бъдещите поколения, това не е вярно. Раздавате на калпак, не правите сметка, защото всички сметки са до март. Нищо от тези неща, които рециклирахте, това не са ваши реплики, не е вярно. Първо, когато няма възможност една помощ да бъде много ясно и целенасочено дадена на засегнатите лица, по-справедливо е да бъде дадено на всички. Колкото до това как стои България по отношение на публичните финанси, нека да не говоря аз. Вижте какво казват кредитните агенции, рейтинговите агенции.
международните финансови институции, вижте числата. България продължава да бъде от страните с най-нисък дълг и с най-нисък дефицит. Остава обаче, министър Сачева, едно усещане, че България цената на всичко е, държи на това да спазва финансовата дисциплина, особено предвид бъдещите намерения за влизане в еврозоната. И в същото време, как да кажа, това води до дефицитна помощ за хората. Тоест мислим повече за това да изглеждаме отличници в Брюксел и пред институциите, отколкото да си помогнем на собствените хора. Хайде само да уточним кое от двете е вярно. Дали разоряваме държавата, дали разоряваме държавата или даваме помощ, как беше, предизборно или повече, отколкото може да понесем. Кое от двете е вярно? Не знам, питам вас. Ами виждате, че доста са полярни мненията. Позицията, която ние защитаваме, е тази, че в рамките на възможното, в рамките на това, което имаме събрано като данъци, като възможности с европейските фондове и програми, ние правим абсолютния максимум в момента. Това, което мога да ви кажа, например, като, за да илюстрирам с пример това, което говорим, да кажем, вноската за безработица е между 6 и 8 лева. Толкова плащаме, различно средно, между 6 и 8 лева на месец. А в момента от фонд безработица почти 1 милиард ще стане до края на годината и в началото на следващата година. Сумата, която ще бъде разплатена за българския бизнес по различни по мярката 60 на 40 за запазване на почти 350 хиляди работни места. Виждате, че с това, което имаме, ние всъщност инвестираме изцяло само в това да правим мерките възможни, да можем да подкрепиме хората по отношение на патронажна грижа, на топъл обяд, на социално подпомагане, на помощи за отопление. Всички тези мерки, между другото, винаги така някак си минават между капките. Ние никога не говорим за тях. Защо? Защото може би те работят, защото всъщност те стигат до хората, защото там няма проблем. Почти 270 хиляди са тези, които са получили помощи за отопление. Това не може да се така замита под килима, се едно, че не съществува, защото това е част от управлението на кризата. Това е част от начина, по който ние се опитваме да разпределим финансовия ресурс, така че той справедливо да стигне до най-нуждаещите се, да запазим работните места и съответно да окажем ликвидна подкрепа на бизнеса. 2 милиарда и 800 в тази годишния бюджет и над 3 милиарда в следващите антикризисни мерки. И това е без еврофондовете. Тоест България инвестира и в хората, и в бизнеса. Тоест ние подпомагаме всеки един от сегментите на тази българска икономика. Бюджет уникално добър, по-добра е от 4 пъти от гледна точка на дълг от другите държави, членки на Европейския съюз и няколко пъти от гледна точка на дефицит. Това е политиката, която води. И за да няма укор, че се опитваме да зареждаме всички с нездравословен оптимизъм, никой в тази ситуация не се справя перфектно. По простата причина, че това е необичайна ситуация, ние не познаваме и няма как да знаем какви ще са темповете на развитие нито на пандемията, нито на свързаните с нея икономически последици. Опитаме се да правим най-доброто. Но на въпроса дали държавата се справя перфектно, няма как да се справя перфектно. Няма държава в света, която се справя перфектно. Но при всички положения за нас е важно да подпомогнем хората. Много повече е важно да подпомогнем хората, отколкото това да бъдем финансови отличници. Колко ще са фалиралите фирми и предприятия следващата година, министър Борисов? Всички мерки, които предприемаме, са за да няма фалирали. Разбира се, една криза, която тръгна пандемично и икономическа, поставя своите предизвикателства. Но ние правим всичко възможно да няма такъв процес. Един работодател по заетост за теб има назначени двама безработни. Хората са назначени на 24 август. С промяна от петък тези договори се увеличават от 3 на 6 месеца, което до тук звучи много добре. Но за хора, които са сключили договор за работа след 27 август, и този човек казва се, аз как да обясня на моите работници, че само 3 дена разлика отнема изцяло възможността на тези хора да удължат договорите. Няма нужда да обяснява подобно нещо, просто може да си удължи договора. Няма проблем да удължи договора, защото той все още има действащ договор, предвид факта, че тези хора, той трябва да ги запази на работа за 3 месеца, след като изтечат тези въпросни 3 месеца. Т.е. той в момента има действащ договор и може спокойно да се възползва от удължаването. Така че в този случай няма нужда да обяснява нищо. Просто може да продължи договора си от една страна, от друга страна тези същите работници могат да използват и други мерки, които са налични, като
случая 60 на 40 или 80 на 20, не знам от кой сектор е този човек. Господин Дончев, безработен човек, който ни пише, трябва физически да се подписва в бюрото по труда всеки месец. Има и много други ситуации, в които на всеки от нас се налага физически да ходи някъде, да чака на някаква опашка, за да си свърши работа. Не показа ли тази пандемия и всичко това самия той казва непрекъснато ми обяснява, че трябва да съм дисциплиниран и да си стоя вкъщи и минимално контакти, аз елементарни неща, за да свърша, трябва физически да отида някъде. Какво се случи с това прословуто електронно правителство? Сега, по отношение на бюрото по труда, предполагам, министър Сачева може да отговори. Предполагам, основният контекст на въпроса ви е темата електронно здравеопазване. Националната здравна информационна система, тя се състои от 9 модула, 6 от тях са готови. Те са изработени за последните 7 или 8 месеца. От днес стартира електронното направление. 719 направления, като за първи ден са пуснати. Предстои в системата да се включват лаборатории, болници. Най-голямото предизвикателство е включването на общо практикуващите лекари. На 18 декември очакваме да стартира електронната рецепта. В масовия случай говорим за неща, които като софтуерно решение вече са готови. Определени трудности се среща с свикването на персонала, с използването на тези системи. Подчертавам, че голяма част от случаите това не са IT-специалисти, това са лични лекари и други категории. А вие отказахте ли помощ на IT-фирми да ви помогнат да направите всичко това по-бързо? Кой ви каза такова нещо? Имаше едно обещание или готовност от тяхна страна, че те ще подарят, мисля, че беше 15 000 часа, за да помогнат да се електронизираме най-накрая по-бързо. Поне 8 000 от тези 15 000 часа до момента са използвани със сигурност. Приложението VirusSafe, което всеки може да изтегли на телефона си, което е в помощ в борбата с пандемията, въпросния сайт, самата информационна система, с която МВР, службите на РЕЗИ следят контактни, карантинирани, заболели, също е дарение от частни фирми. Благодарение на същата система, както споменах преди малко, вие, ваши колеги, всяка сутрин в реално време съобщавате броя на заразените и всички останали категории информация. Това не се попълва ръчно. Това е електронна система, която действа последните няколко месеца. Тя е изградена до голяма степен с дарен труд от фирмите, които бяха така добри да ни помогнат още пролетта на тази година. Мога ли да ви помоля да коментираме в тази връзка още нещо? Освен да си проверяваме сутрин колко са заразените и колко са излекуваните, че ще имаме електронно направление, което става от днес, че ще имаме от след 2 седмици електронна рецепта, ние какво друго можем да си вършим по електронен път? Една голяма част от схемите, които коментирахме, схемата за микропредприятия, така наречената 3.10, е изцяло по електронен път. Новата схема, която в момента се довършва детайли, ще бъде изцяло по електронен път, тук да обобщя. Цялото кандидатстване за какъвто и да било тип проекти се случва по електронен път. Ние сме фактически готови с това всички обществени поръчки да са изцяло по електронен път. Предполагам, не следите приоритетно, но всеки месец имаме по една или две нови електронни услуги. Друг въпрос е каква част от гражданите ги ползват. И тук голямата крачка, която до голяма степен ще завърши усилията ни, е електронната идентичност. Тоест, чрез новите документи за самоличност или чрез друг способ гражданин да може по електронен път да се идентифицира пред администрацията. Всъщност, имаше въпрос за бюрото по труда. Този въпрос, който вие зададохте, съвсем спокойно, човека няма нужда да ходи в бюрото по труда, може да направи това дистанционно. Може да се обади по телефона на своя трудов посредник, може да изпрати имейл, може също така да използва пощата. Всички услуги в Министерство на труда и социалната политика, в социалното подпомагане, в пазара на труда и бюрата по труда, са електронни и могат да бъдат ползвани електронно. Друг е въпросът, както каза вицепремиера Дончев, че всъщност само 9% от гражданите при нас използват електронните услуги. Както виждате, дори на вас не са използвали Инстаграм и Фейсбук, а са ви изпратили пликове с писма. Ами да, все пак ние го знаем и този проблем, че все пак далеч са възможностите на българите, всеки от тях да разполага с добър основен проблем или... е липсата на електронен подпис, но аз искам устройство. Да кажа, че специално, що се отнася и до социалното подпомагане, и до бюрата по труда, може да се изпрати имейл. Колегите верифицират след това информацията, която е подадена по имейл. Има един друг вид предъсъдък. Гражданин, като не може да види и да пипне документа с подписи, с печат, изпитва известна доза предъсъдък. И аз мисля, че това е основният
проблем. Искам да кажа, че електронният документ е в пъти по-сигурен от хартиения. Той не може да се фалшифицира, не може да се подмени, защото в дадената система той е лесно проверим. И да напомня, въпреки че обичаме да се повтаряме как се справяме по-зле от другите, по отношение на дистанционното обучение, сравнявайки България с всички останали държави, мисля, че се справихме много по-добре. Така е. На мен дори ми се струва, че българските учители се справиха в пъти по-добре, ще обобщя, защото говорим за някакво общо усещане, отколкото държавната администрация с това да станат електронизирани, гъвкави и бързи. Аз не бих противопоставил една група на друга, но българските учители, българските ученици, техните родители по отношение на електронното дистанционно обучение категорично се справиха по-добре от повечето европейски държави. Последните минути са за два въпроса, моля ви конкретни отговори. Министър Борисов, ще стартира ли отново подкрепа на микро и малки предприятия за преодоляване на последствията от пандемията, когато мярката беше отворена за предприятия в така наречено затруднено положение? Те не можеха да кандидатстват. След 8 октомври беше обявено, че подадените предложения ще бъдат все пак финансирани. Това, което сме взели като решение, имам и заповед. 6000 компании, които са имали някакви административни пречки и техните проектни предложения не са одобрени, ще бъдат преразгледани. В момента тече това, тази процедура на база на моя заповед. Министър Сачева, понеже преди малко споменахте, имаме буквално една-две минути, но ви моля, защото е важно да отговорим на тези въпроси. Споменахте мерки, които ние не виждаме и не говорим за тях, но те помагат на хората. Една такава мярка явно са тези възможности за хранителни помощи. Хора обаче от Перник, от квартал Лозенец в София и от община Алфатар казват, пише ни жена от Перник с онкологично заболяване, има право на тези помощи, но никой не им се обадил да им каже кога и къде да ги раздадат, и когато те са ги потърсили, им казали там служителите в службата, че вече са изчерпани продуктите. Предвид факта, че имаме кратко време, давате ми тези три казуса и ние ще ги прегледаме. Това, че някой има онкологично заболяване, само по себе си не дава директно право за хранителни продукти. Но сигурно има и други обстоятелства. Но ако има и други обстоятелства, 90% телк с чужда помощ и съответно ниски лични доходи, тогава вероятно е правоимащо. Въпросът е, че ако един човек е правоимащ и е в списъка на Агенцията за социално подпомагане, няма начин да не получи хранителен пакет с продукти. Готова съм и трите казуса, които цитирате, да ми ги дадете след предаването и съответно да направим необходимата проверка. Ще ви дадем и тези, които са тук в тези пликове. Другите можете всички да си ги прочетете във Facebook страницата, където още много хиляди казуси няма да бъдат спестени. Само ако ми позволите за кратък отговор, но смятам, че го дължим. От месец септември съм регистрирана като безработна, без право на обезщетение, но не мога да работя. Имам дъщеря на 15 години, която е с увреждане, учи дистанционно и без моя помощ тя не може да се справи с компютъра. Когато попитах по коя мярка мога да кандидатствам, ми отговориха по никоя, защото не попадам в нито една категория. Трябва пак да се проучи този казус, но ако детето е с увреждане, възможно майката да бъде личен асистент, така че съм сигурна, че по някои от мерките, с които разполага Министерството, като минимум може да се изплати еднократна помощ от 375 лева, но пак казвам, като минимум отново трябва социален работник да посети семейството и да направи необходимата анкета. Благодаря ви за участието в това предаване, на нашите зрители за това, че бяха толкова активни. Аз се надявам да сме оправдали и доверието ви, за което ви благодарим. На вас за това, че отговорихте. Разбира се, ще следим, както се казва, изкъсо, как върви подпомагането по различните мерки. И там, където има проблем, отново да го коментираме. Благодаря, приятна и спокойна вечер.